И така, както вече стана ясно от видеото в TikTok, пътуваме за Германия, за изложението в Хановер, заедно с Мегатрон и John Deere, за да покажем като цяло най-новите технологии в земеделието. Пристигнахме в Германия, мрачно, тъмно, както си обикновено, доста депресиращо време. Не сме свикнали на това, но да, в момента сме в Хамбург. Сега изчакваме още час и нещо, за да се прекачим за Хановер. И оттам вече да хващаме такси и да отиваме към хотела да се настаняваме. Денят за снимки ще бъде утре, главно един ден преди изложението да бъде открито. Ще имаме достъп, така че на спокойствие да може да покажем абсолютно всичко. И така, най-после Хановер в колко? В 10? Не, в 12 бях на летището в София. Сега е 8 часа в Германия. Пристигнах великият Хановер за изложението. Утре, голям ден. Малко влогвам от стаята и се чувствам като Валя и Моро. Нали сме съграждани, то явно не е обща черта. Няма крадем кружки и така нататък. Добре минаха полетите, полета с прекачвания, но да, време е да съберем сили, защото утре е главният ден, в който ще снимаме, докато няма хора. И така, след това продължаваме да снимаме. Но сега е време да хапнем, да починем, да поспим нормално, а не в самолета с седалката. И така, продължаваме утре, ден номер 2. И така, моментът настъпи. Раницата е тук, с оборудването на снимането. Все още се учим как да ползваме гимбала, нова техника за нас, но трябва да създаваме качествени продукти. Вълнуващо, това е ден 2, откакто сме в Германия. Тръгваме от хотела, ежедневието ни беше изпълнено с, как да го кажа, нормалните неща. Отделихме време за спорт, отделихме време да се разходим, а сега тръгваме към агритехника и да видим какво ни очаква. Развълнуван съм много. Направил съм сума ти клипа в социалните мрежи, но това е, как да кажа, нова стъпка за мен. Така че не очаквам да бъде перфектно, но ще бъде от сърце. Тук сме. Моментът вече настъпи. Добре дошли на щанда на John Deere на Агритехника 2025. А сега, нека да започваме, защото има доста иновации, които трябва да споделим с вас. Да видим докъде са стигнали развитията в технологиите и в цяло в индустрията и производството на машините и как по този начин подобряме нашата производителност и ставаме по-конкурентно способни. И така, започваме с обиколката. Но няма да започваме от най-новите неща. Ето тук, зад мене, сега ще ви покажа една стара класика, която се е доказала доста с годините. Често казано, изумен съм колко перфектно състояние за такава машина на толкова години. Време е да видите по-подробно. $7930. Позната машина, доказана с времето. Тук това, което искат да ни покажат, е, че и новите технологии могат да бъдат приспособени така, че да бъдат качени на по-стари машини. Здравейте! Намираме се на щандът на John Deere, ден 3, откакто сме в Германия на изложението. Това, което ще ви представим, е най-новият модел пръскачка на John Deere. Първата машина, която искаме да ви запознаем с нея. Повече информация за дадената машина ще ви даде Джани от Мегатрон. И за какво става на въпрос? Здравейте, това е новия модел 550R.
Той е следващия модел след R41 от европейската гама на самоходните пръскачки, като най-големите новости са изцяло новия дизайн с кабината отпред и с, разбира се, най-широката кабина на пазара на John Deere, която може да се види и на комбайните на John Deere, и на силажо комбайните. Като технология няма нищо ново за John Deere. Повечето компоненти са взаимствани и са интегрирани от американския модел на самоходните пръскачки. Като окачването е обновено, управлението на щангата е изцяло реконструирана, повече наподобява вече щатския модел и сензорите вече и самото управление на стабилността на щангата е с John Deere сензори, които са си техни, и това показва вече доста голямо подобрение на поведението на щангата на полето. Така, както Джани вече каза и ни запозна, имаме американска пръскачка в кожата на европейската. Джани, сподели ни кога ще можем да видим новата пръскачка, как работи по българските полета и вече има ли поръчани такива машини за България? Значи имаме една поръчана пръскачка, която се очаква да пристигне юли месец, като след това вече следващите месеци най-вероятно ще имаме и някакво организирано събитие, но все още не е сигурно. И ще може да се види вече на българските полета как работи при наш клиент. Добре, чудесно. Значи съвсем скоро една от новите машини на John Deere вече ще бъде по българските полета и ще можем да видим за какво става на въпрос. А сега пренасочваме се към останалите машини, за да продължим да ви запознаваме с иновациите от John Deere през тази година. Така, пред най-големия трактор сме вече, втората машина от изложението, което ще ви покажем. Най-големият трактор на John Deere в серийно производство. Андрю ще ви разкаже по-подробно за този трактор и какво представлява той. Огромна мощност и невероятна производителност от новата серия 9RX на John Deere. Зад нас е модел 830, който е с 830 конски номинална мощност и цели 913 максимална мощност. Машината предлага 18 литров двигател, който за радост на доста фермери не е снабден с система с филтър за твърди частици или с система за третиране на изгорелите газове с течност, т.е. напълно стандартен Common Rail дизелов двигател, който предлага невероятна мощност в шаси, което е с около 34 000 кг средно тегло. Машината предлага до 636 литра в минута хидравличен дебит и е една от най-големите машини на пазара в момента. Анди, сподели ни малко повече, има ли вече поръчани машини за България? Кога най-рано може да се види такава машина на българските полета? Има ли някаква такава информация? За сега, честно казано, нямаме поръчана такава машина, но определено интерес в българските фермери има за нея. Разбира се, тук основният въпрос е с какъв инвентар ще бъде съчетан този прекрасен трактор. Доста интересно, защото, както ти каза, над 800 коня, супер голямо тегло, сцеплението, както виждаме, ще бъде доста добро, защото и веригите... на веригите и позитивното Най-впечатляващото за мен, честно казано, е, че освен всички прецизни технологии, които българските фермери познават, са в този трактор, включително новите дисплеи, приемника GPS, така и всички останали лицензии, които могат да бъдат използвани за различни видове функции. Но тази машина, която е тук на изложението, впечатлява с видеокамерите, които са основа за бъдещото автономно управление на тази машина. Да, точно това трябваше да се подчертае. Те се виждат, горе на кабината са и не само там. Машината е напълно автономна, сама се управлява, следи за препятствия, нали така? Точно така, и е основна част от концепцията на John Deere за автономност на машините.
Да, вървят напред John Deere към тази гледна точка за пълна автономност, защото знаете, проблемите с работната ръка стават все повече. Така че преди 2 години мисля, че бяха представили първата серия за автономност, това вече е надградената серия. Да, това е вече серия 2 с подобрени датчици, видеокамери, които ще осигурят още по-голяма точност при автономното управление на тези машини. Така че, освен най-големия трактор на пазара в момента в серийно производство, може да се каже, че имаме една автономна машина, което си е доста голямо предимство. Ами, това е. Благодаря за съдействието. За сега, нали, в Европа изчакваме законодателството да разреши употребата на автономни машини, но факт е, че разполагаме с технологията. Да. Имаме го, така че чакаме само да се озакони документално. Така, вече показахме най-големия трактор на John Deere в серийно производство. Време е да пренасочим нещата към това каква иновация са направили в скоростните кутии и по-скоро как съчетават електрониката с механиката. Можеш да ни споделиш по-подробно за какво става въпрос? Този разрез на трансмисия, който виждаме точно зад нас, представлява представената през 2019 година за пръв път на Агритехника трансмисия, която се нарича e-Autopower или e-IVT на John Deere. Тя представлява електромеханична трансмисия и е тип трансмисия, която е от безстепените или CVT скоростни кутии. Както, нали, ти знаеш, този тип трансмисии са разпространени само че в хидравлично-механичен тип. Тук хидравличните компоненти са заменени с електрически. Тоест, с други думи, тук имаме генератор и електродвигател, който реално осигуряват електрическото предаване на част от мощността в този тип скоростна кутия. Интересното е, че тя има 5 механични PowerShift диапазона, които се сменят без участието на оператора, а вече всички останали степени и скорости на движение се покриват от електрическата част на трансмисията. В сравнение с хидромеханичните решения, тази трансмисия ще осигури и осигурява много по-добра надежност и това, което показват тестовете на работещи машини към момента е, че е достоен конкурент на механичните PowerShift кутии. По отношение на производителността и, разбира се, по отношение на разхода на гориво. Друго специфично нещо, което е за тази трансмисия на John Deere, виждате го ето тук показано, това е възможността да се вземе захранване за инвентар, който е с задвижени мостове, например различни типове ремаркети. Като целта тук е ремаркето да може да осигурява част от теглителната мощност и по този начин буксуването на терена да се минимизира. Разбира се, едно от най-големите предимства за оператора тук е големия комфорт, тъй като нямаме вибрации и тласъци при превключване на предавки. Добре, а относно продуктивността на дадената трансмисия, да. Защото знаем до момента това, което сме видяли от безстепенните трансмисии, комфорта е за сметка малко на теглителната сила и продуктивността. Тук как седят нещата? Има ли някаква разлика от безстепенната трансмисия на John Deere? Както всички знаем, електрическото начин на предаване на мощности на въртящ момент е с много малки загуби. И на практика тук нямаме загубите, които се получават при хидравличното предаване на енергия. Тоест топлинните загуби тук ги няма и на практика КПД-то, коефициента на полезно действие, е много висок при този тип трансмисия. Близки, даже и повече, отколкото на механична, чисто механична скорост. Накратко казано, John Deere най-после постигнаха това да получим комфорт от безстепената и в същото време да подобрим надежността. Точно така, надежността и теглителната сила от другия тип кутии. Ами добре, както казахме вече, не е нова, от 2019 година по света. Вече имаме машини, които работят с тази трансмисия. Тя се предлага за трактори серия 8R в вариантите 370 и 400 и 10 конски сили в различните колесни и верижни варианти на серията.
Съответно, имаме една нова технология, която вече е използвана, работи по българските полета. Това е, което видяхме от скоростните кутии на John Deere. Продължаваме да видим какво следва, още една иновация, така че давайте нататък. Боже, какво доживяхме? John Deere да направят електрически трактора. Правете си дизели без AdBlue и DPF и какви са тия електрички сега? Така, показахме най-големия трактор на John Deere. Над 800 коня, без AdBlue, излиши главоболия, дизел. Познатия добре за нас. Показахме и трансмисията John Deere, която комбинира електричество плюс механик. Ето тук, зад нас, е най-голямата иновация на John Deere за момента. Показваме напълно електрически трактор. Може да споделиш малко повече за тази машина. Виждаме нов дизайн и кабината също така е доста по-различна спрямо на другите модели. Сподели ни повече за тази машина. Нова концепция за John Deere. Това е изцяло електрически трактор, т.е. в него няма намесен традиционния дизелов двигател, както ти спомена преди малко. Интересното на тази машина е, че за разлика от други концепции, които до сега са били показвани и които сега се показват на изложението, това не е просто трактор, на който са демонтирани двигателя, този дизеловия, традиционния и традиционната трансмисия и да са сложени батерии, а това е машина, която от самото си създаване, от самата си концепция си изцяло електрическа. Тук имаме няколко електромотора, които задвижват различни системи. За пример, електромотор задвижва трансмисията, електромотор задвижва силоотводния вал и така нататък. Като тази машина е създадена с идея, освен да бъде изцяло електрическа, да бъде и автономна. Като машината, която е пред нас, е с мощност около 130 конски сили в класа на 5-та серия трактори на John Deere. Конкретно тази машина се е създавала като прототип и в момента се използва като прототип в Съединените щати за пръскане на овощни масиви и на лозови масиви. За сега в Европа нямаме такава машина, но след Агритехника ще започнат да правят опити и тук. Значи, разбираме, че макар все още да е прототип на John Deere, имаме вече работещи машини, съответно бъдещето е много близко до нас вече. Идеята има, тук просто е показано материализирана идеята за електрически трактор с тегло около 5-5,5 тона и мощност 130 конски сили. Добре, значи бъдещето наближава се повече към нас. Повдигнахме темата за автономност. Вече, както виждате, почват да избягват дизеловите двигатели и отиваме към напълно електрически трактори. Преди няколко години, когато започва тази тенденция с колите, изобщо не се вярваше, но ето, че нещата стават все по-сериозни и се прехвърлят и при нас. Добре, това беше от тази за тракторите на John Deere. Благодаря за отделеното време. И аз благодаря за хубавите въпроси. Така че очаквайте новите машини съвсем скоро по българските полета. И така, продължаваме към другите машини. Здравейте! Приключихме с тема трактори, а сега сме на тема прибиращи машини или по-скоро комбайни. Седим пред най-новият модел силажа комбайн на John Deere, но Митото е тук до мене. Здравейте! За да ни представи по-подробно какво представлява тази машина и какви са новостите при нея. Първо да се представя, казвам се Димитър Алексиев, съм младши продукт специалист за прибираща техника при Мегатron ЕАД. Днес пред вас може да ви представим новата серия на силажа комбайните на John Deere или F8, F9 серията. Тези машини ще навлизат първа на българския пазар от тази година. Имаме доста съществени промени по новите модели. Едната от тях, която можете да видите първоначално, имаме изцяло нов визуален дизайн на машината, като и двете серии на машините имат абсолютно еднакъв дизайн. Външно не можете да ги различите, без да отворите капака и да видите какво има отдолу, като всички машини са оборудвани с кабината от нашия X9 комбайн, както всички зърно комбайни от новите T5, T6 и S7 серията.
всички машини, освен това, имат последния писък на модата на интелигентните системи. Имаме подобрени системи за автоматизация, най-новия дисплей G5, както и оптимална свързаност с всички технологии. Добре, Мите, в предишните мои клипове аз съм разяснил на клиентите на какво е способна тази цялата система, как получаваме живи данни от машината и така нататък. Това, което е също така иновация в тези силажи комбайни е Harvest Lab. Можеш ли да ни споделиш малко повече информация за нея? Разбира се, само че може би ще е по-добре първо да отидем на съседната станция, понеже там мога по-добре да ви покажа на какво е способен Harvest Lab. Добре. Здравейте отново. Сега, когато сме отново на следващата станция, мога да ви покажа как реално изглежда нашия Harvest Lab. Какво представлява първо тази машина? Това е една подвижна лаборатория, която може да бъде оборудвана на всяка една от нашите машини, дали е силажов комбайн или зърно комбайн, няма значение, но също така може да бъде използвана и като стационарна лаборатория. Тя прави 4000 измервания в всяка една секунда и ни предоставя данни в реално време за различни съдържания на културите, като например влага, скорява, масленост и нишестени. Накратко казано, това, което може да получим е, примерно, аз както съм зърнопроизводител, прибираме пшеницата, получавам живи данни във всеки един момент, дали пшеницата, която прибирам, отговаря на хлебните показатели или не. Точно така. Съответно, можем да подобрим нашата ефективност и парите, които изкарваме от декара, съответно ще бъдат по-големи, защото когато можем да отделим хлебната пшеница от фуражната, всеки един зърнопроизводител знае за каква цена на стоката става на въпрос. Абсолютно. Освен за разделяне на продукцията, друго нещо, за което може да е полезна тази информация, понеже може да чертаем освен карти на добива и карти на съдържание на различните хранителни елементи, които са в продукцията, и може да знаем в кои части на полето да влагаме различни хранителни ресурси или съответно повече ресурси, кои са ни по-доходоносни. Това ни дава достъп до друг нов тип информация, нов тип данни, които могат да ни определят какво хранене трябва да предоставим на растенията в различните части от полето или в различните части от нашето стопанство. Съответно вече ние, освен че можем да постигнем и равномерност в цялата площ на даден масив от към добив, вече може да изравним и качеството на продукцията, която изваждаме. Абсолютно, стига това да е желанието и да сметнете, че е достатъчно доходоносно. Ами в днешно време всяко едно нещо смятам, че е плюс. Да, инвестицията не е малка, но все пак това е нещо, което се изплаща много бързо. Добре, Мите, представихме комбайна с новостите покрай него, обсъдихме и Harvest Lab. Другото нещо ново в комбайна е моторите. Ако искаш да представим моторите, за какво става на въпрос? Само първо ще моля колегата да се обърне и да покаже зад него една от новостите, която имаме при силажо комбайните, че вече нашите двигатели са разположени надлъжно, т.е. по дължината на самия силажо комбайн. По този начин, давайки ни много по-лесен достъп до него, когато имаме нужда да го обслужваме или да правим каквото и да е свързано с неговата поддръжка, и също така имаме много по-добро охлаждане, когато е разположен по този начин на самия двигател. Друго, което ми направи впечатление и за мен лично е плюс, защото аз съм доста голям противник на AdBlue и тем подобни системи. Тук какво става с еконормите? Покриваме ли ги, не ги ли покриваме? Покриваме абсолютно всички еконорми и при двете серии, които разполагаме, при F8 и F9 серията. Да започнем първо с по-малките силажо комбайни. F8 серията са оборудвани с нашия JD14X 13,6 литров двигател, който може да ви е познат от нашия X9 зърно комбайн, като при него, както и при всички останали двигатели, които имаме в новата серия силажо комбайни, имаме така наречената Harvest Motion технология, която ни позволява да намалим номиналните обороти на работа и да имаме по-добра и по-ефективна крива на мощността. Също така, една от големите иновации, която имаме при новите серии, можете да погледнете там. Погледно, това е нашия нов JD18X, който имаме при първите няколко модела от F9 серията. Това, което е толкова специално и ново за този двигател, е, че
единственият двигател на пазара към момента, който няма система за обработване на изгорелите газове, т.е. там нямаме никакъв разход на АПК. Другото, което бих искал да споделя с вас е, че от тази година имаме и два модела, които са с 24 литровия двигател на Liebherr и вече имаме така наречения F9000, който е най-големия модел от нашата гама в момента. Е първия силажов комбайн на John Deere с мощност над 1000 коня, а именно 1020 конски сили. Значи вече нещата загробяват доста. Говорим за трактори над 800 коня, комбайните вече достигат 1000 конски сили. Добре, мисля, че доста подробно разказахме набързо за силажи комбайните. Има един също друг важен детайл, който забравих да добавя преди малко, за който се извинявам. При новите силажи комбайни имаме също и промяна на дизайна на зърнения процесор. Имаме по-големи валяци и също така имаме повече варианти на оборудването, което може да приложим на зърнения процесор. Може да видите някои от тях. Естествено, на другия макет можете да видите и как се отваря отведен наклонената камера, колко е лесен достъп и как изглежда отвътре самата машина, което е изключително практично за смяната на ножовите глави, но това са детайли, които ако някой представлява интерес, винаги. Да. Добре, Мите, приключваме с силажи комбайните. Време е към зърнопребиращата техника и комбайните. Така, вече сме при комбайните. Какво ще ви представим? Ще ви представим E-серията. E-серията на мен се е на сърце, в двора ми, съответно ще се лъжа и ще снимаме нея. Разкажи ни, освен новият дизайн, кое е по-различното спрямо старите модели, примерно както е моя, и какво ги прави по-производителни? Така, времето е малко, новости са много, така че ще ви разкажа само най-основните промени, които имаме при новите модели. Конкретно, когато говорим за S-серията, освен новия дизайн, който е очевиден, също така имаме промяна в двигателя. Вече при S-серията също споделяме JD14X двигателя от X9, 13,6 литров двигател с Harvest Motion система с номинални обороти на работа, които ни позволяват да имаме по-нисък разход на гориво и по-добра крива на мощността, която се отразява значително по време на работа. Също така имаме подобрен дизайн на ножовете на сечката, които ни позволяват да работиме по-дълго време с тях. Тоест те си с самозаточващ дизайн на ножчетата, издържат по-дълго и имат намален разход на енергия. По този начин допълнително си намаляме разхода на гориво. Черешката на тортата естествено са системите за автоматизация, с които е оборудвана тази машина. Искам да ви обърна внимание конкретно към тази система, която е визуализирана тук пред комбайна, именно системата за прогнозна автоматизация на скоростта на движение. Благодарение на предно разположените на кабината камерите и сателитни изображения, машината може да предвиди какво количество маса ще постъпи вътре в нея, още преди тя да е навлезнала вътре в наклонената камера. По този начин тя е способна да си прави по-прецизно и по-точно настройките, отколко всяка една съществуваща до момента система за автоматизация на скоростта или на настройките на жътва. С нея може да получим до 20% повишение на производителността в оптимални условия и може да използваме част от резервната мощност на двигателя, тъй като машината знае какво количество маса ще постъпи вътре в нея и няма опасност да бъде задръстена. Добре, говорим за автономност. Както ти каза, вече при тракторите навлязоха системите сами да се управляват с камери, нали, да наблюдават какво се случва около тях. Разбираме, че постигаме по-голяма автономност и при комбайните. Операторът просто вече можем да кажем, че седи там, за да наблюдава как протича процеса, така ли да разбираме? Един от термините, с които John Deere ще се пробват да наложат за бъдеще, е така наречената Supervised Autonomy. Идеята е, че машините, макар да са способни до голяма степен да работят автономно, все пак от една страна и заради регулации, и заради липсата на опит с такъв тип машини има нужда от оператор, който да ги наблюдава по време на работа и ако има причина, поради която да се намеси, да го направи. Добре. Другото, което направим впечатление спрямо старата E-серия, липсват големите бурета на изпускателната система. Има ли промена в цялата система за изпускателните газове и също така преработването им?
Да, макар че машината все още има AdBlue при този двигател JD14X, е променена системата за обработка на изгорели газове и този куфар, който беше отстрани, е изцяло премахнат и в момента изглежда по този начин, който виждате тук в момента. Добре, ами това е прибиращата техника. Освен новата визия, улесняването за операторите вече е много по-голямо, удобството е много по-голямо, автономността вече е на съвсем друго ниво. Съответно постигаме по-голяма производителност, оттам идват и икономиите. И по-малко умора за операторите. Да. Така че това е от нас за прибиращата техника. Благодаря за съдействието. Няма за какво. На мен беше удоволствие. За мен също. Продължаваме да показваме още какви нови технологии има на John Deere, така че очаквайте продължение.